Всяка община да решава каква да е глобата за неправилно паркиране. Предложението е на депутати от БСП. Те се обявиха против приятия на първо четене скок на глобите от 20 на 200 лева. Междувременно популярност набира практиката хората да пращат снимки на неправилно паркирали автомобили до КАТ. Между съседски войни или гражданско съзнание, отговорът потърси Надя Хамдан. Александър често става жертва на недобросъвестни съседи. Не бих подал сигнал. И защото си има органи, те са оторизирани, нека си следят. Аз не мога на комшията да подам сигнал. Много хора мислят като Александър. Макар да стават свидетели на такова неправилно паркиране всеки ден, хората масово споделят, че не биха отнесли проблема в съда. Няма да го направя, защото си имам работа и съм ангажиран. Точно на обратното мнение обаче е съседът му Калоян. Аз съм реалист, че може да се измисли нещо, което да става много по-бърз начин. Всички столичани могат да сигнализират в полицията за нарушители, апелират от СДВР. Такава практика има и в момента с снимки, които се качват на страницата им във Фейсбук. При такъв сигнал обаче подателят трябва да се яви като свидетел в съда. Това в масовия случай отказва хората да го правят. Ако имаме нормална правосъдна система, която гледа делата в рамките на няколко месеца, не след 2 години да те викат на дело. Системата работи добре в столичния инспекторат, където само за тази сутрин са подадени 13 сигнала с снимки. През специално приложение всеки може да качи снимка на шофьор, паркирал в парк или градинка. Разчитаме на тази възможност на гражданите да бъдат по-активни. От началото на годината са глобени над 1000 шофьори паркирали върху зелени площи и близо 6000 по тротуарите. Парламентът прие глоба 200 вместо 30 лева. От БСП обаче са против. Считаме, че няма как да наказваме хората с 200 лева глоба за това, че са паркирали примерно пред блока на тротуара си, когато няма къде да паркират. А за нарушители инспекторите признаха и че често се сезират по снимките, които вие ни изпращате в моята новина на nova news.bg. За новините на Нова, Надя Хамдан.